за тази вечер. Ще наблюдаваме любимката на домакините Естер Домингес. Тук трябваше да излезе на терена едно от явленията в европейската гимнастика, гъркинята Евморсина Дона. Но току-що донесоха съобщение тук на коментаторското място, че Евморсина е контузена и тази вечер няма да играе. Надявала се до утре да се възстанови. Българските зрители можаха да видят на живо Естер Домингес тази година. През май тя участва на международния турнир Жулиета Шишманова в Бургас. И не само участва, но го изпечели. Тогава се видя, че Естер наистина невероятно е напреднала в последната година, след световното първенство в Осака. Тя наистина е много талантлива гимнастичка с всички необходими за този спорт качества. Всичко необходимо и ценящо се в момента за гъвкавост, амплитуда на скоковете и артистичност.